Just go say God who ain't heard us our way. TV static in the stove, he can crib. Fiends at the door looking half past dead. OGs whisper tales that can shake your spine. But I'm numb to it all, I just take my time. Got a razor in my sock and a prayer in my head. I've been dancing with the devil, still ain't dropped dead. Sleeping with one eye open, say something I can't trust nothing but the cold in my mind. Frozen silence in my soul. Streets talk, but they never get old. No love, just a stack and a pole. Grew up fast, had to play my role. Whispers in the wind, hear 'em calling me back to the alleyways dark, but the sky stay black. No peace, just a war in my chest. I ain't running, I just move like the rest. Still toe boots on the cracked concrete. I ain't sleeping much, got demons on repeat. Tattoo pain on my wrist like a chain. Trying to break free, but it's carved in my brain. Mom said I'd end up just like Rick. Now I'm flipping packs, trying to make that flip. Phone buzzing, every text up, wrist life on the edge of the blade real quick. Ain't no fairy tales on the side I'm from, just kids with a dream and a loaded gun. City homes fall to the past in the rain. Now they just names on the front from school. Still right with me, that goes like a gun. Still I don't make a sound. Every night's a game, no sneak, I stay. I never fall, I just sit and go. Dobar večer, dobar večer. Dobar večer, dobro svemu.
Добър вечер, Зорка. Чайно да се открадне някой автомобил. Добър вечер, Ленко. Какво става, пич? Чуваме ли се? Ехо! Безработен сме. Какво е? Добър вечер. Тук пък приколено. Малко подранихме и то умишлено, за да може да среща. Домовска пекла. И въобще имам някакви коляса. Добър вечер, Веселин. Много бъркам на работа. Защото съм доста. Добър вечер. Здравко, де.
Який има първи такива коли. Класна прическа има обаче. Опа. Добър вечер. Gray sky, same coat, same block. Phone full of numbers I should never unlock. Used to dream big, now I dream small, like making it home with my back to the wall. Pavement crack like my mental state. Trying to play it cool with this trauma. Wait, ain't no sunshine, just flicker rainbow. Basement Добър вечер, Виктория. Постъпен магазин. Какво може да се нищо не вземе? Спокойно. Здравей, приятелю! Добър вечер, Таня! Добър вечер, Славка!
Ти ми се спокойно. Улик. Бягство точно проверка. Що интересно е. То спако прави тук. Ай някаква работа е. Такси, дрибер. Ща. То няма голям избор, бе. Честно казвам, няма и голям избор. Та работа да си изберем. Коя работа да се избера? Ако може за малко помощ с публиката. Заплата, заплата. Такси, дрибер, нещо си буксира. Чата, кажи ти каква работа да си избера. А вие гледате готви с Lidl. Празникът на вилните наближава. Затова днес ще ви покажа как да зарадвате скъп човек с домашно приготвени скалички, с тъмен шоколад и аромат на ром. Lumberjack. Мятата е да ви покажа. Да започваме. Режеш, товариш, калиш киш. Да, бе. Продуктите може да видите тук долу в описанието. Дали, бе? Чакай, че това са тъпта реклама. Пост. Мисля и ти да направя чат. Какво мислиш? Ти чакай как да го махна. Много хубаво. Сега той как да го махна? Някой знае. Айкон стара. Как да го махна ти? Ясно.
Казнаха ли колата? Vai tocando com onda. E com dúvida. Ляле, за малко челна катастрофа ще да се получи. Къде кара този лед? Пак спи. Пак спи. $1250 СС и 20 000 от банките. Това означава, че няма нищо. Осман, добър вечер. На това. Вирламент, добър вечер. Люцифер, добър вечер. Бачите по-гадно се карат на спина. Ще има екшън тук или няма да е. Дали ще се сбим с някой тлапа. Да, ще избереш. Сега така какво се случва? Вземете какво ще ви предложа? Че за работа инструкция.
Окей. Инструкции за работа. Инструкции за работа. Тук мисля, че трябва да берем грозди. Инструкции за работа. Бре, то много инструкции, бе. Събирам. Тото и много тъша, бе. Май няма да го работим тук. Добре, заварил. Сега ще видим реално дали аз ще обесят и за съжаление няма да има възможност да дадем бесит днес, но може да измислим плана там, да. Кошкайте, чат, да го работим ли ти? Там се мисля днес. Сякаш и много тегълното нещо. Да. И си мисля, че ще е много тегълно. Според мен ски гледал, но ще видим. Дай да видим. Четири такива. То трябва да го мачкаме тук, да го такова не. Сякаш. Такова ли бе? Накрая взем някакви мижа и пари. Таки аз няма храна, бе. Това не има. 10, 15. Това разхапвам. Един сандвич. Със сирен. Добър вечер, Албена. Добър вечер, Найден. Да го бачкаме ли е малко? Добър вечер, Иван. Ще ми се прави някакъв личен момент. Бавно стават отбрани. Яворов, добър вечер, Валери. Как си е, Валери? Валери, нищо не казваш, Валери. Влизай да цъкаме.
Ами добре съм, Валери. Где се губиш? Къде ходиш по света и у нас? Насам, натам. Няма лошо. Бачкаш ли сега някъде, Валери? Ами аз тебе чакам, Валери. Да се наканиш. Какво майка си путката искаш тук? 25. Аз тебе чакам, Валери. Само да се навиеш и го мятаме сървъра. Той е почти готов. Ама на мене не ми се занимава сам вече. За да ми писне, да ми писва. Кога? Не знам, да знам. Искаш по-късно да се видим, там да се чуем. Става, Валери. Кажи колкото също искаш и се чуем. Не може да го пускам. Нямаш яли. 9:30, 9:30. Между другото има доста изненади вътре в сервера. Ах, пребих се. Добре, бе, какво иска тук, нали имам 26, пък там ще да го мачка, бе. Бащата тук. Новия му дискорд ли? Веднага. Една секунда. Това е между другото сървърът ти. Кажи Discord сървъра. Там ще го намериш в този Discord. Като влезеш ми кажи... Да, видях, че си влязъл вече.
Валери, дал съм ти права като заместник собственик. И аз го имам сега тук едно. Тук е едно. Не знам тук те се въртякат някакъв глава, но не знам какво правя. Какво правя? Не сте... Кутията, трябва да вляза в кутията ли е? Паша ти справиш. Тук мисля, че трябва да ни някакви кутии. Земете... Аз платих ли някакви пари, дадах ли някакви пари по кутията? Не, Валери, не съм го пускал още на машина. Тебе чакам, моето момче. Да влезеш. Да се разберем. Като заместник собственик и собственик. С нея. Ти ще ми се губиш от погледа, ти не е добре. Ами, по принцип съм с 3, ама двата сам ги изключил, само на един бачка. Добре, Валери. Са радвам да се чуем, отдавна не сме се чували между другото с тия. Добър вечер, Анита. Чул, че имам аз. Таня Генева, много си ми познат от някъде. Таня, името ти ми е познато, смисъл.
Тук сега какво трябва да правим? Тук има пълен ташак, бе, брат. Мотилки. И кога ще го толкова нещо? Почни 2 минути и 12 секунди. Добър вечер вам. Аз не ти произнасям правилно името. Тук смеси. Там си надея, по това смисъл. Паковай. Нямам къде опаковам. Аз тук май трябва да взема първо работа. Диспетчер. Диспетчер си това. Години поръчки. Добър вечер, Александър. Къде да ги търся сега тези поръчки? Диспетчер. Ти баш се. Ти баш се, ти всички трябва да направим, бе. Добър вечер, Боян. Това са много поръчки, бе. Аз какво трябва да правя така, че да видим пак. Ще бързо време. Едно такова, едно такова, едно такова, едно такова, едно такова, едно... Никой. Добър вечер, Бека. Ще ме извинявате, ако ми произносям правилно. Аз сега трябва да карам тук цялото полилие. Ти какъв сорт я да видим. Някакъв сорт, който ми трябва. Какъв стил. Инструкции за работа, дай. Дай пари, инструкции. И това също, брат. И пак и също.
тия също. Къде са тия стъпите сортове? Ау, така. Как няма? Как няма обрана линия? Още. Откъде? А тук някакво такова. Добър вечер, Василе. Какой позиция? Как искам да се намеря единството? Лапкан, гонич ли лапкан? Добър вечер, Виктория. О, колега, как е? Марава, Мара е, колега. аз само питам, ти член от Държавна сигурност ли си? Абе, не бе, член съм от Грозито, бе. Пак те от Грозито е, Грозито А, няма Държавна сигурност. Абе, Ей няма... сега, брат, ще продам едно оръжие на къси пари и си член от Държавна сигурност, става ли? Къси пари, бе, мога да ти дам най-много 10. Е, как те 10 години? И ми толкова с бюджета, бе, господине, нямам повече. Каквото оръжие... Ако искаш, мога да ти дам един FNX, брат, на 19 durability, екстра машина, мален муцка, брат, като ги запалиш, почват да бегат, разбираш. Какво ми казваш ти, каквото е Феникс или ме Феникс, аз не го разбирам. Пистолет, господин. Тъй каже, дай да се говорим на български, на наш език. Ами добре, 19к искаш, тъй ли?
Ебе, господине, ще ви го продам. Ще ви го продам за 15, защото е на малко дюрабилити. Ами, тъй става, бе. А? Става, как, разбира се, има сделка. Имате сделка ли? Има сделка, разбира се. Ама аз нямам телефон, как да ти ги приведа? Колега, бе, как нямаш ти филон, бе, Абе, нямаме, мамка му, нищо нямаме. Я си дай телефона да ти ги приведа и после ще ти върна телефон. Ела, сега ще ти купи телефон, ела. Мамка му. Пари пак на вятъра. Тази кола много ми е позната. Това е автомобила на държавната сигурност. Не мога да се кача. Колегата пита дали си клошар. А? Сега ще заведа до него, брат. Спокойно. Чай. Житка, моля да ме опътиш, какво може да се прави с той грозди, вадят ли са пари? Какво ви кажеш, господине? С той грозди, вадят ли са пари? Викам. Чай, един момент. Абе, шматка муклич, не мога да го чуя, ако говори, бе. Его колегата. Точно ли колегата? Добър ден, колега. Колега? Ти бездомник ли си? Моля? Бездомник ли си? Не съм бездомник, бе. Виж, па тениска имам от военна полиция съм. Бе, по-скоро лечи, че си откраднал. Сега, подробности. Добре, тогава. Айде. Ело, малко, ела. Ело, бе, майка ти да еба. Ела малко тъпта нещо. Вие много хубав език си говорите обаче. Благодаря, господи. Кажи, бе. На пистолета, нали беше на 19 дурабилите да не го изложи хленото сега. Откъде я знам, кой говори? Бакеба, майката и мама. Остай го, той нищо не разбира просто. Как те ни помагаше, разбираш ли? Виж, какво се занимава, че? Как те ще ме наръгаш, бе? Виж, матка, ти знаеш къде живея, бе. Да, живеете на пъща балка. Много Петров. Да, господине, како бе, как ти? Викам, виж, какво се занимава, че иначе? Наркотици. Всичко законно, господин, всичко законно. Ние не правим законно. Да, бе, то няма незаконни работи тук. И аз тъй съм чул. Да. Те ми казаха да ни правим незаконни работи, ние сме от добрата страна. Чакай, майка му деба, къде ходя. Не знам, аз се возя. Ти го само държи, господине. Бе, отвориш и му Нали, чуеш, не знам, аз се возя съм. Дет ме закараш. Кой да господине ще го правим. Не беше го закарам си вземе ти фило. Телефона колко пари, бе? 850, господине. Ох, майко. Колко пари може, господине? 20к. Това си кажа, ще стигне, лук. Ще стигне и после трябва грозди да ям съм. Колко трябва, брат? Ма те в банката ли са ти или такова на брой? Банката? В банк. Това не знаеш, брой не се носят и 1 лев да няма носиш, защото... Точно така, господине, брой не съм се хвана. Че има хора като колегата да ще те оберат. Ама... Да ми чува Господ. Чакай! Мамка му, че аз спира кола, вече. За моя сигурност. Чакай, колегата тук каза някакво господи, брат. Разсеява ли те? Изключи си радиостанцията, живота ми е важен. Мамка му, Колега, муки, че на човека живота е много важен. мамка му спри, че ще повърнат. Кофта.
Стаголи как от птичка, брат, не знам как трябва да го приемаш това. Какво като? Са направя, че не съм го чул. Така малко сега. Чай да си избера сега най-хубави iPhone, има ли тук? Ти що не кажеш, че ми трябват пари? Колегата вика, че ще гони като някакъв григан, брат. Ходи го разстреля с този пистолет след малко. Сега само да го взема, обаче знаеш, че има един проблем. Каже господин. Нямам такова карта, не мога да тегля пари. Ама еба майката, качвайте се сега ще отивам. Ох, малка му начина. Ай, ще ти фърля после $10 там за нафта. Бали, трябва да колега аз попача. Влизайте вътре, правите си пин-код, мин-код, аз през това време ще отида да заредя. Изчакайте ма тук. Аз ли? Да, виж сега. Седи. Сега ще обясня как става. Да. Колега, питата дали си черен. Не, Вика, че не е черен. мамка му, тук не мога да си извадя. Шефе, дай една такова. Колко са тук? Мали, каквото бе. Не знам бе, тази банка работи ли изобщо? Май някой. Колега, идва с мене. Мамкам, чакай, тос май ми даде такова, чай да проверя тук. Колегата да ми. Не ми е дал. Тос ко дава тук? Ти знаеш, че аз му остава такова. Нищо не ми дава тос. Какво може да станеш? Колега, викам, че му остава банкомат, майка му да еба. Ей. Колега, казах ти, дай си телефона ти ги префърля, аз съм честен мошенник, бе. Ма, колега, ти имаш кай го майка му да еба. Имаше ти филм, бе. Телефон нямам, телефон, направо ти казвам, ще се побъркам. Ела. Ела, колега, майка, ела. Ети 850 интарат. Кой си купи един ти филон и после ще ми прехваляш другите пари за пистолета. Да, добре. 100% натурален, успокояващ сироп за облегчение на кашлицата. Тератус. Силата на комфорта. The speed and efficiency of the fiber freelancers is really game-changing for us. It's helped take us from telling a story about talent in the US and HR. Start scaling your business today. И какви телефони? Ето, още трябва да взема. Той взе ли ми пари? Той не ми взе пари. Имам себе си. Не знаеш, че имам себе си. Колега, Алба! как да го изваря, бе? Да, разбрах. Колега, ти ми хареса го майка му да еба, ти си хубав човек. Да. Всеки ме харесва, вика, обаче всеки го вика, вземи го ти. Лоши са майка му да еба. Колко трябва да ти приведа, колега? 19, не аз как, 15 ебона, колега. Чакай, ти първо трябва да ми имаш номера. Да. Еба, чакай, забравих, колега. И аз как?
Отвори си такова. Филмчето. Тодор. Марава. Май вече ще Трябва има. да ми пратиш, колега. Как? Че, ето ти контактите, нали си виждаш Теодор Сфон? Теодор Спон, да. Цъкаш на него. После Да. там гледаш call, видео, share. Натискаш share и Share. го пращаш на мен. Май ти го пратих, я. Чакай малко, колега, да видим. Ние, колега, не си го пратил. Я пак. Теодор Сфон. Цъкаш на него. Да. После имаш изборите Message, Call, Video и Share. Да, отивам на шер. Да, на Share и после цъкаш на моето име. Модерен си. Чакай да гледам да ям. Тия с новите технологии не ги разбираме, майка му стара. Колега, спокойно ще се научиш. Разбрахте ли как да ми пратите пари? Да. И сега тук трябва да натисна нехт. Нещо си май. Колега. Получи ги. Перфект. Качвайте се. 15 850. Благодаря. Казах се, пиранчето, връщате пари ли не, бе? Как да се качва? Качи се. Натиснете хикс на клавиатурата ви. Ага. Видете си плана. Да. Чайте само един момент. Ще моля ви за някакъв къщи или ще е проблем с повишите? Колега? Опа. Не, другата колега. Другата плева. Малка му то с кола как вари с крила гума? Майгия, колега, майгия. Чайте, че си малко ще свърши бензина, малко му да ида. Не ми кажа, че трябва да бутам. Майка му иба. Майко, ой! Бах ти коровата стана. Аз по принцип съм добър шофьор, обаче заради кривата гума става кабу. Да, виждам. Брат, не завивам без мигач, епа! Значи ти си професионалист, да ти кажа. Ето, направо ти казвам, той сега да ги направи, да ми покажеш уменията си, нали? Детски модулет към говоря. Да. Това си малко и болен и без майка му да иба. То спри тук, тя в майка. За малко да я отраскаш. Ой, Колега, чакай ма, колега. О, Другата колега. то другата колега. Курше, ама. Дай ще го вземем. Долу забе, колега, стой тук. Да. Пазя колата. Видимо, и ще... Майко! Те се прибиха.
Колега, доста оправих, да знаеш. А? Оправих с стоя. Колега, ставам ти работите в джапката да Добре, си ги взема. сите там в колата. Много ти благодаря. Айде, колега, ще ви... Аз колега е там, но с кола ще да взимам, ама добре. Ще се повозим още малко с теб. Става, остава там на грози. Колега, ти иначе продаваш ли локации? Да, бе, господине. Имам ти номерчето, значи може да се свършим някой ден с теб. Да, разбира се. Сега ще ви подържа да бъдеш да ти бутурав на майка ти будката, ти ми кажеш нямаш ли бе? А ти иначе колега, какви локации продаваш? За кристали, мета, към майка ти. Мета, Да, разбрах това. Black Market и оръжия как са. За оръжия какви пари? Ами, Моля? един на кажи е. Как ти извоял? Да, дойде ли с тебе за сигурност? То да ни вземе от почне тебе. Я прати на локация да дойде. Няма като ги знам тия пенали, брат, за един калаш. Сигурен ли си? Добре. Извинявам се, колега. Няма проблем. Разбирам те, имаш бизнес, трябва да се го гледаш. Откаш? Разбирам те, имаш бизнес, трябва да се го гледаш, не? Кой ще кажете за автомобил на държавната сигурност? За автомобила на държавната сигурност е топ. Топ е. Направо ти казвам, е перфектен. Майко, за малко да скочим. Малко ще отиде на господина. Често ама после трябва да вземе да закараш тази кола на автомивка. И за малко да отраскаш. Сега ще ми намълчи едно прочета, това майка ти, ай карай да. Ай ще свърши бензина след малко да спели това. Аз ще ми остава и тук, че трябва да зареждам. Добре, аз почвам да си бера. Благодаря ти пак много. Чуваме се. Взе всичко, нали? Да, чуваме се. Това тремаш. Да. Ще оправим настройки, че много виката си игра сякаш. Да е по-добре. Остана е, що припадаше. Автомобил. Oh my heavens! Oh! I can't believe it. You ain't shit.
Малко силен. Благодаря за сърцата. Има някакви патрони. Няма нищо. Изчезвам. Май. Той го патрулира. Ето и стават велики чат. Не се смей. Гешо, ще викам Герги. Не се смей. Те стават велици. Чай, между другото, тук може да има нещо. Тук ще да проверя. Дърпа спусъка и... Хайде! Тука няма никой. Сега да си го заредим. Много повече. Да. Я сега как да го прибера, бе, да. Аз хубаво го изкарах, сега не мога да го прибера, да. Добре, да седи там. Ами, какви локации интересни? Интересни локации. Мета, кока, там трева, оръжие, където могат да се валят пари. Аз между другото тук ги знаех старите локации, а не знам дали са още там. Най-вероятно няма да са там. Тимо, добър вечер. Ай, карай, бе, нещастник. О,
О, то стоя някъде, то си има локация там, да знаеш. Щом отива там някъде има локация, да знаете. Там има ли нещо интересно? Какъв магазин? Та е малко тъпия кола. Чакай, между другото имаш някаква банка, имаш някакви други магазини. Някаква болница. То сколко хубаво. Нищо. Ух. Затварто. Бег са. Точно ти излезе, бе, да... ако сляза. Аз както още не съм умрял. Толчик потом. Что, джип е моя? Аз лез. Вика, защото... Добре, да отивам, аз не знам. Какво продават тук? Да, Марли, партия, нещо интересно. Аз съм не продавал. Сега. Тук е някаква. Добре, ще напишем на дископот. За да се купуват количи. Гараж. Железария. Банк тук. Гешо, ако си тук още знаеш откъде са купуват колите.
Java shops. Opening. Amazing. Evo tamo. Evo tamo. Второй раз. Искам да се хакна там, няма да мога. О, не идея да свириш, не идея. Вече всякакви склами ареса. Shit! Искам да видя какво има. Ой. Клонено, коби що? Клонено. Да, Влад. Добър ден, бе, добър ден. Добър ден. О! Какво се е случило с този? Що умрял, бе? Ма не знам. Добре Ехо? ли сте? Остави да спочива. Някакви мотори. В Тайгъра съм, да. Съвет Кар, ама свърши, той вече сигурно изчезна колата. Я да видим. А, не, тук е. И сега са запазили колата или? Как е, бе? Био е, при тебе как е? Ти ги вършиш? Ами, разглеждам какви коли има. Значи имаш парички, щом да разглеждаш. Имам, да, имам. Какво бачкаш ли? Нищо не бачкам. До сега бях на гроздето, брах гроздето. Къде е това, бе? Там горе, дето и винарната. И плаща ли се там хубаво, бе? Не знам, бе, че каза първи път, почвам тук да бачкам, идвам, влизам, викам, чай да разгледам какви коли има, може да си харесам нещо. Колко годишен си, бе, братчето? Като години, не знам да ти кажа, трябва да си погледна личната карта, аз за майка колко съм. Разбирам. Ще ма търсят по другия телефона.
Чуть есть синьор евро. Тест нормальный, все. Таскал 75 лит. Тогда же меня зарежет. А тут и на компьютер. Я куда поправим тогда бус? Основал явная покладка. Тесла. До 125 км. Какой пошли? Строим один. Что я? Да, здесь где веревочки. Що там стоїть? Екватор все запазває, сейф карпак. Ты спеши, блин. Стой. Oh, I almost crapped my thong. Oh, shit. Скандально. Какой не хочешь зарезать? Вух. Да, реально.
Ползвали ма на руга. Няма начин, 100% те има маругач. Ох. Оставаме за юбка. Тенка за сърцата. Геша, ти знаеш някакви локации? Мерси за сърцата. Ти ли беше? Извинявам се много. Колев 0-0, наистина, много се извинявам, братле. Не исках да те блъскам. Тия слуги ли са? Ко продават тук? Брат, извинявам се. Нищо е, брат, аз защото ти гледам стрима в TikTok, аз запитите на Америка, брат. И аз малко се разсеих и зрати. Нищо се часа, брат. Пак се извинявам много, братле. Няма яд, брат, спокойно. Няма какво го мислиш. Аре, брат. Айде. Гараж има. Документи за проверка, господине. Какви документи, бе? Лична карта и свидетелство за управление. Нямам такива. Как нямаш, бе? Нямам, бе. Иначе. Айде, сега затворете си очите. Този път затваряме сега, ама за другите пътя, знаеш. Добре, другия път, няма да има друг път. Добре. Свободен Айде. си. Аз съм полицай, бе. Як, легитимирай се, тук е сигурно така. Гараж.
Следващия ще да се блъсна отгоре. Добър ден! Брат, искаш ли някаква локация? Ами аз искам, ама пари нямам, брат. Честно ти кажа, бих ти дал крафтинг за пистолета ти. Крафтинг за пистолет си, какво се прави там? Крафтваш си, правиш си пистолет? Ами те са два. Ами, какви пари ще ми я дадеш? Викам, какви пари ще ми я дадеш? Че не те чух. Какви пари ще му дадеш? За какви пари ще ми я дадеш? Аз не ти искам пари, искам ти пистолет. Как ми искаш пистолет? А? Как ми искаш пистолет? Еми е така, ти ми го дадеш, аз ще покажам локацията. А ти питаш ли дали имам? Той иска ти да му крафнеш, брат, иска ти да ходиш по къщи. За части. Аз да ходя за части, пък той да... Да му дадеш пистолет, той ще се оказията пък. Аз, нали ти кажа, аз съм нов, бе, аз не знам къде се ходи даже и на гости. Какъв пистолет търсиш? Ако се правиш, аз ти гледам стрима, бе, брат. Къде то преди малко да. Какво са звери, же? Ей! Нищо не съм казал. Чай малко се, ти ми гледаш стрима и ми искаш пистолета, ти малко не ли метагейминг? Той да, малко стрим снайпа, ама. И той преди малко не почака дойде, ама. И какво аз да не му искам нещо, бе, брат? Аз му пиша в коментарите, той не ми отговаря, брат. Къде си ми писал, къде не съм ти отговорил? Обаче той има стрим, не го прави автоматично бандит с пистолет, бе. Да, така е. Сега и той стримва, сега това другото момче, и той по принцип стримва, брат. Я излезте, бе, я излезте тук малко да го видиме наше. Смисъл, защо си мислиш, че ние сме някакви бандити, бе, мой? Не мисля, че сте бандити. На лицето ми сега го чупи, брат. Брат, малко, да знам, къде ти кажа, дай с пистолета си едно да ти кажа. Да. Брат, няма смисъл да снимаш такива локации, аз му тя дам за без пари маняк, някакво да... Да, ама не, аз не ще локации без пари, без някакъв ролплей, разбираш. Да, защото те само някакви... То си идва и ти вика, брат, дай ми сега пистолета. Да, защото ме е видял на стрима, че имам пистолет, разбираш. Да, брат, направо такива изобщо не се занимават. Да, добре, братле, оставам да се разправят тук, пък аз стилам да се търся. Добре, айде оставам. Айде. Да не би на моя колега отзад, който е за теб, понеже има брада, да не мяза на бандит. Пича като е с Steam, като се прави стрим, какво? Случайно на челото му да пише, чай да го видя. Чай да видя дали ти пише на челото, че си бандит. Не! Че го драскам мечка сега. Това, че сме с такива дрехи, какво? Да сме от на Иво Андонов бандата случайно, Как да се измисля това? Е6, брат, мускул Е6. Ай, братле, се извари си по пътя и да няма такива подобни случаи. Айде, лека! Бахти пича, как идва и ми вика дай си пистолета? И братле, ако гледаш стрима, къде не съм ти отговарял на коментарите? Че не ми е ясно.
Ах. Чата. Чакай, гледаш ли ма? Чай, къде не съм отговарял на печалята. Гешо Гергиев, че ли си? Където не съм ти отговарял на коментарите. Добре, за какво слиза оттам, бе?
Те момчета, приятно ми беше, обаче спирам стрима. Дами и господа. Може би по-късно пак. Ако желаете, мога да позная. Ще гледам. Айде, нека останала.